Щом се да гледам матч, веднага ще дойде моята и ще ми каже: Кацо, махни го този матч, да си гледа Ферпундето. Затова са за световното отидох в Техномаркет и си взех два телевизора на цена на един Samsung 55 инча да си гледам Месито и един 26 инчов за жената да си гледа Косисак и ми остана 679 лева за Некия и Мезета. Оферите са двойни, за да няма недоволни. Техномаркет, бац! Нещата, които работят. Good job!